Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да гледате хора срещу тичета. И не забравяйте, ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да не следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Добре, потегляме! Да видим! Ох, щях да умра в самото начало. Майко, трупчета! Падат пачки по петачки. Погледнете газа на това излъзен. О, това цялото го взех на тичане. Колко съм добър. Леле мале, може ли от първия път да го направя? Монстре, как тичаш наобратно? What? What? Окей, хареса ми. Леле, от първия път, момчета. Айде, айде, айде. Няма да спирам. Не искам да спирам. Знам, че мога. Хайде! Оооо! Да! Уху! Това беше много диво. Супер. Вземам си розовото колело. И потеглям, брато. Не ме стреляй. Ще ядеш бой. Скачам! Няма тричета зад мен. Поне така си мисля. Охо, вече имам. Лошо! Дано не ме оцелят. Я да видиме. Не! С кой се блъснах? Монстъре! Какво правиш, бе? Защо? Това беше най-прекрасното начало, което съм правил на този геймод. И монстъра реши да ме рекне. Аз какво да направя? В смисъл, той ми е отборник. Той трябва да ме пази. Абе, защо заваляха толкова много? Леле майко! Ох, колко ги мразя. Не! Това зомби. Зомби пък аз, извънземно. Чакайте да се пазя някой да не ме думне. А, въй! Добре. Аз съм се блъснал в тебе, ама брат, аз гледах да се пазя от гадните тирчета. Абе, какво стана, бе? Защо тръгнаха и от двете страни? Леле, мале, как се бъгва? Майко! Света Дева Марио, помогли ми! The fuck? Окей. Дали ще успея? Нека видим. Близо съм. Ама проблема е, че тръгнаха и от двете страни. Никаква идея защо. Добре. Минавам от сам. О, това зави в последния момент. Леле, спрях се. Защо? Давай! Давай! Знам, че можеш. Ти тлъста палачинка, тичай. Тичай. Добре, отново съм горе. За втори път. Да видим. Пак ще си взема розовото. Монстър. Добре, хареса ми как ми сте чат. Благодаря ви, че ме защитавате. А ние потегляме. Майко, не, това му удари. Мали, не знам как оцелях. О, не, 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 не. Боже, господи, толкова много, не, това ме настига. Беше на косъм. Хайде, хайде. О, да. Първата доставка е моя. Чакайте, това колело защо е тук и не е доставено? Аз ще го взема. Ще го доставя. И отбелязах две точки. Сериозно ли? Уоу! Хора, имаше колело, което никой не беше доставил. И аз просто си го мръднах 2 метра и отбелязах точка. Е, това е лидер. Тръгвам отново нагоре. Само аз съм отбелязал точките. Живота ми се реваншира. Затова дето монстъра преди ме блъсна. Даде ми втори шанс. Ух! Добре. Не знам как оцелях. Беше на косъм.
Мале, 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 мале. Хайде бе, отбор, свършете вие нещо. Тук аз ще ви правя игрите, ей. Мързеливци такива. Така. Мръсна газ. Засилих се. Ах! Не знам как се разминах. О, това ми изкара акъла. Чакайте, че си спрях засилката. Добре, отново я направих. Ето сега няма много тирчета. Мога да се възползвам от това. Не мога да видя по-нагоре! Камерата не ми позволява да видя по-нагоре. Хи! Добре! Направих го! Оооо! Ей ти, проклетник! Тръгвай надолу! Тръгвай, че ще бия! Гледай го какво прави! Хайде момче! Отбележи точка! Този път ще взема... Какво правиш бе? Хи! Ако ме беше убил... Мале! Разкарай се от тук! Чакайте! Да си взема колело и да се умитам. Че този е опасен. Нищо, че ми се отборник, той може да ме прецака. Тръгваме. Да видим. За момента е чисто зад мен. Този тир обаче много бавно пада и в момента е зад мен. Леле, чакайте да не се блъсна в някой. Тук има маса. Добре, той ме блъска. О! Така, тук имаме труп. Скачам. И... Не! Ето това се е случило с един от хората, който е доставил колелото преди. Така, доставям го. Готово. Дай аз да го доставя, бе. Дай аз да го доставя. Вече направих 3 точки. Монстъра добави четвъртата. Прекрасно. Монстъре, искаш ли пари? Вземи, брат. Вземи си. А така. Да имаш за утре, за други ден, за по-други ден... Айде, моите момче. Първият тун го спечелихме, като аз се качих 3 пъти. Добре, потегляме. Сега в началото е лесно. Надявам се другата страна да не се активира. Не, ей! Как ме закачи само? Аз исках да го направя от първия път, ама уви, играта ми каза... Бега от тук, брат. Нищо. Сега от втория път ще го направим. Вече съм толкова добър, че почти не мога да умра. Опа, това ме спря. Нямам думи. Все още никой не е стигнал догоре. Засилвам се. Този тир ще ме размаже ли? Не, не успя. Добре, мръсна газ. Оу, някой от другият отбор е взел колело. Мислех, че няма никой пред мен. Нищо ден. Сега и аз ще стигна. Само гледайте. Вече съм толкова близо, че... Едва ли има какво да ме спре. Така... Е, не. Той ще падне. Точно до мен. Стили били. Достави колело. А сега е мой ред. Да го доставя. Така. Ела тука, розово приятелче. Ти си мое. Вземам го. Засилвам се. Хайде, потегляме. Още малко засилчица. Леле, чакайте някой да не ме блъсне. Пазете се, хора. Чисто е зад мен. Прекрасно. Така. 3, 2, 1. И... Готово. Прекрасно кацане. Един на един е резултата. Оле-ле, това го направих толкова бързо, че нямам думи. Турбо, пази се! Още някой от нашите е горе и от другите. Този рунд ще бъде по-успорван, но аз искам да докажа, че мога да го направя най-много пъти. И от другата страна вече се активираха. Сега ще стане по-трудничко. Чакайте, че не виждам. Не! Мале, не знам как не умрях. Нищо да е. Важното е, че съм жив. Горе някой се мутае
И това предполагаме монстра, защото няма друг, който да прави такива глупости. Да, блъска топките. Защо ги блъскаш, бе, момче? Той така ни е достатъчно трудно. Нямам думи. Чакай, пази се само да не ме блъснеш, защото ще те убия. Не! И, остави ме! Гадняр! Гадняр! Не! Качвам се на колелото и се умитам от тук. Този приятел се качи, обаче за него няма колело. Ами, пич! Започвай пеша надолу. Така. Малко по-встрани. Монстъра заедно с мен дойде. Супер. Резултата е 2 на 2. А сега ще го направим и малко в наша полза. Оле-ле! Доставката е направена. И монстърчето е тук. 2 минути. Хайде бе, супермен, давай. Вярвам в тебе. Знам, че... What? What? Стига бе! Спря ми засилката някакъв труп. Аз научих как да си правя бъкчето, дори да нямам стена. Този как изпадна. А така, разделяйте се, отивайте наляво и надясно, аз съм бог. Минавам по средата. Майко! Добре, не съм бог, съжалявам, съгреших. Прости ми. Ето, направих го. Мръсна газ напред. Хайде, имаме една минута. Не! Спокойно. Въй, нещо гръмна. Давай, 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 давай. Тичай, тичай, тичай. Още, още. А така. Йес! Направих го. Мога ли да бъда героя на отбора? Имам една минута. Вземам си розовото. И слизам. 50 секунди. Така. Скачаме. И трябва много да внимавам, защото е просто мазало от всякъде. Не се знае какво се случва. Леле мале. Така. Хайде. Хайде. Мога ли да го направя? Да! Уу! Водим с една точка. Каква невероятна победа само. А така. Йес! Майко, колко добра победа само направихме. Надявам се и на вас да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!